Çekilmiş de paraçok alırız biz kralını. Kimseye bakmayız biz, kimseye bakmayız biz. Ailemizde neşe var, farklıyız biz. Kimseye bakmayız biz, kimseye bakmayız biz. Ailemizde neşe var, farklıyız biz. Ne kadar sevdim.
yaşamını kenar yalanıyor. Yüzüne geleni vuruyor, canavarı yakıyor. Üzerine çocuğum oynuyor, yüreğimi yakıyor. Yüzüne geleni vuruyor, canavarı yakıyor. Üzerine çocuğum oynuyor, yüreğimi yakıyor. Yaşa yaşa! Raka! Zum zum raka! Zum raka! E de tão especial essa voz da Sacó. Não deixe que estuia a buscar. Ixi, ixi. И така пресидят 10 точки от Гинса и Биката. Много специално за всички гости. Идемо! За всички гости много специално от Чорбаджиите.
ce fel de vizionare ești. Găuri vechele sari, păduri sari ce-o cât îmi ești. Şimdi diline bu en
tatlı şey duydum. Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum. Şeker yapışmış sanki diline, bu en tatlı şey duydum. Всички знаят, аз изгубен марка. И жена си на всички има угасна. Аз си е с нас. Тя мори е телина са. Е душна не най-драна са. И жена си ти легенда. Всички знаят, аз изгубен марка. Марка, дъжмала маста. Диджея си на всички и му гласла. Аз си е с нас. Най-скъпа рокля, тази глупа има. Цяла е злато, краса и отива. Буксуш и дак е домачица. Леша леске. И така продължаваме много специално. Красивата булка е много светлана. Ja,
продължаваме много специално от Джаматръски. Хайде, колега, ти си! Duyma.
Sesi. Orkestro Maximler'in en yeni oynamasından oynamaya ve coşmaya açılsın meydanlar. Kraliçem geliyor, güzel gelinim geliyor. Böyle güzellik var mı? Söyleyin bakalım. Yok yok. Bir elimde ayna, bir elimde çıkmış. Umrumda mı ki bu dünya? Thank you.
продължаем много специално за водачката на Алая, за какашена много специално. И за най-красивата булка. И за най-годиния младоженец много специално. От музикалната програма на DJ Саличо. Специално.
piesa. Пожеланието на Лелята, за Лелепата и много специално. Mamă,
Продължаваме за водачката на Алая. За патито много специално. Хади бакало. Мале, мале, мале. Дилин, диле, саре, леле, пали, манде. Мале, мале, мале. Мале, мале, мале. Ne bileyim ben seni canım.
И така продължаваме много специално за джинсевите. Thank you.
от колегата от DJ Албет, едно яко албанско.
Яса, яса! И така, баба Севда иска да дари своя подарък. Едни маратонки пристигат от баба Севда за вълката. И 50 лева пристигат от бабата. И така пристигат 10 точки. Финансова подкрепа за DJ Али. И продължаваме много специално за германците, за бате Вало и за бате Наим, които се намират в Германия. За бате нещо много специално. От бате Асанко, за бате нещо много специално. Номер едно! За сватовете много специално. Това е оркестъра. Айде да върх, да върх. Живей спокойно, майко. Диджей Алинко е тука. И трябва ги чека, продължава за сватовете. Спокойно, днеска е тука. Стреляй, буре! Още пари за бурето и още пари! И за нашата сливата мама, и за нашата сливия татко, бурето!
така продължаваме за нашия приятел. Замата нещо много специално за нашия приятел. Хайде, Вакао! Цари, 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 ти пари, специално за нашия приятел. Ти голи, най-великия си. За сватовете много специално и най-вече за нашия приятел. Вестирила, пича винги обмислила, ни кансана и кирла без обратно, а одевел дела лестократно. Всички гости. Ади кабад ангел си. Кабад габа. Thank you.
колега. Продължаваме много специално за бата Яшко Зътката. И така продължаваме много специално за нашия приятел, за Метко, за Бани много специално. Вие слушате. Яса, яса. Много специално за нашия приятел, за Метко, за Баня много специално. Яса, яса. За Метко много специално, най-вече за Кака Фани. Яса, яса. Thank you.
Продължаваме за зъдката, който се намира в Австрия. Хайде! Ади ойна! Ади ойна джакла! Ади чаклат! Душмана ръчакла! Точки от Сибел. Много специално за най-оборотния, за Бате Иско. За Черния кошмар, много специално за БМВ-то. И най-вече за братовчетките и за бажанаците, много специално. Мито Палесия гана крага, ама са ме баситани ката, като ме видят козируват макалата. Нямам Ролекс на рагата, нито Баленсияга на краката, ама са ме баситаригата, като ме видят козируват на калата. Абе всичко ми е първа мода, че са я заех за 2 милиона. Черния кошмар стои на фона, за Бате Иско, много специално, за Сайко Боса и за братовчетките, много специално. Черния кошмар стои на фона, Ади Бакалов, за 2 милиона. Вие си носете ролексите от Савона. Я узнала в душах.
нашия приятел много специално за Никито. Айде бе, бате Ники. За нашия приятел много специално. На право ме дигаме от тук. Те всичко ми е първа вода. Къща построих за 2 милиона. Черния кошмар стои на пора. Вие си носете ролексите от Сафора. А бе всичко ми е първа вода. Къща построих за 2 милиона. Черния кошмар стои на пора. Вие си носете ролексите от Сафора. И така продължаваме много специално. Насякъде ще пипаме, няма да питам. И така и сега продължава yes, за баканаците yes, и за бърбайчетките много специално. Омбре, домбре, стас, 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 назад, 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 назад. Come on, come on, come on, let's go, let's go. Yes, yes. За Яшо Барбанисто много специално. За Мерседес 6 и 3, за АМГ и РС7, за най-мощното Ауди и най-мощното БМВ. М6-цата е от черния кошмар много специално. С най-яките машини. Обичаме си колите, но повече жените. Парите са в нас, жените са до нас. А колите са нашата страст. За господарите на купона, пенсите на народа. Айде, бебиски, направи купона. Шампиона в тежка категория. Е, момиче, запази ми този сладък миг. Ще щипна тук и там, навсякъде ще пипам и няма да питам защо. Yes, yes, yes. Испаньола, бейби, хебаса, амиго. Омбре, домбре, стас, домбре, стас. Назад, назад, назад. Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Так, yes, так, yes. Качвам се в колата и към морето. Натискам яко педа на бебето. На черно бебе. А до мен е секси, секси момичето. Слушаме си песни, бой по дупето. Купи си балон в диско. Яса, яса. И така. Ще си правя душа. Продължаваме много специално. За кака пати много специално. Живей спокойно. И за цялата прекрасна фамилия много специално. Браво, бе, Азиз груп. Браво. Живей спокойно, бате. Диджей Али, не сме и тука. Това е оркестъра. Браво, Диджей Али. Батко ми го гутката. Специално. Живей спокойно, бате! Добър
от Георги Бурето и Азиз Груп на момента. Ке очака се казва Живей спокойно! За шампиона в тежка категория. Стрелай, буре! Много специално за най-оборотния, за Бате Иска, много специално за най-добрата фирма. Айде, има пари. Има и за патрона на Перцити, много специално. Има шампиони. Яса, яса. Значит милиони. Има пари. Има шампиони. Харчат милиони. Шефът ми е Егати Пича. Атака! Шефът ми е Егати Пича. Диджей Салимчо. Шефът ми всеки го обича. Шефът с кем се плати плаща. Малелей, няма друга фирма. Иско и за сега специално. Нашата фирма е номер едно. Оборотна и не ненализи. Памъчите кефе и се здраво. От мой редовно имаме право. Най-добрата фирма, най-добрата фирма на сте. Най-добрата фирма. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, тъй номер ние сме. Яса, яса. Точни момчета за колегите. Да не ви разправям за колешките. Общините ни са по-близки, малело. И по-красиви са от всички виски. На немчо фирмата е номер едно. Данъчите кефе и се здраво, малеле, от мой редовно имаме право. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, нашата е. Най-добрата фирма, най-добрата фирма, първи номер ние сме. Нашата фирма, нашите момичета са номер едно.
година ще набравя. Сто, двеста, триста, милиона, милиона. Еми това лято се смени се. Ще не бъдя. Сто, двеста, триста, Барселона. Година ще направя. Сто, двеста, триста, милиона, милиона. После мила ще те бъдя. Сто, двеста, триста, Барселона. Mr. Choskoro, pacto do moche mi chai.